Именно той е капитан на състава от Разград, една любопитна на офанзивните футболисти. Сега Галчев центрира от ъглов удар. Там обаче няма футболист червено, който да засече топката. Първоначално обаче Делев я праща в наказателното поле и това е гол. ЦСКА повежда още в последните секунди на втората минута с попадение на Жуниор Мораес. Реализира. Ето края на тази ситуация. Избита топка с глава. Спас Делев стреля, никаква засада, разбира се. Там шок от десния бранител покриваше Жуниор Мораес. Имаше и още един футболист червено Зико, който бе в 100% позиция. ЦСКА. С много желание играят футболистите на двата тима. Виждате как се хвърлят за всяка топка. Това води и до брак, но пък и до качествен футбол. Феноменален гол и това е 2-0. 2-0 за ЦСКА. Жуниор Мораес. Още веднъж центрирането на главата на Мораес. От движение. Не до тук. ЦСКА можем да кажем 100%. А това трябва да кажем е една безобразна грешка на асистент рефера от близката страна Николай Ангелов. В поле. Този път на първа града, там разбъркване от гол линията, успя Румен Трифонов да изчисти. Времено ЦСКА атакува много опасно. Това може да бъде трети гол. Ще бъде ли решено всичко толкова рано в този матч? Не. Блестящо спасяване на Урош Голубович. Нека видим ситуацията и този път огромна грешка на страничния рефер. Засада в случая нямаше. Отново категорично няма засада тук. Изстрел на халфа, чудесно спасяване на Райсън Були. Няма засада тук. Чудесен шанс за Лудогорец. Марселиньо влиза в наказателното поле. Марселиньо срещу Бандаловски. Марселиньо финт, удар и аут. Много класно отиграване на Марселиньо. Съперника се оголи. Сега прекрасно извеждащо подаване обаче към Марселиньо. Той излиза сам срещу вратара на домакините и какъв пропуск на Марселиньо. Не бяха опозотворени от него. Двете положения пък пред Марселиньо, които бяха далеч по-чисти, също не дадоха резултат. Но вече не остана за Лудогорец. Засада тук няма. Ето един прекрасен шанс за зелените да вкарат попадение. Разминава се там играч първоначално и това вече е гол за Лудогорец. 2-1 за ЦСКА. Това е резултата. Резервата Жолиньо Кишада. Центрирането от дясно, което бе насочено първоначално за Кишада. Той не успя да засече топката с глава, но след това много груба грешка при отиграването на капитана Тодор Янчев, който пое топката, след това не успя да изчисти. Първоначално след това бе изтласкан. Сега центриране на далечната града. Воле и това е 2-2. Феноменален край на матча ЦСКА Лудогорец. Ето, че състава на Ивайло Петев има всички основания да се окичи с титлата. Есенен първенец на България. Невероятен матч и ето, че Лудогорец показва, че няма да се предаде в нито един момент. Йордан Минев центрира, Иван Стоянов завърши с едно фамозно воле. Видяхме на два наистина прекрасни гола в днешния двубой. Втория на Мораес и ето този на Иван Стоянов, който само преди няколко минути от подобна позиция оцели топката изключително разочароващо, пращайки я в аут. Този път нямаше грешка.